пари заедно без скандали или как да взимаме финансови решения в двойка, когато сме семейство или просто живеем заедно, без да се караме. Той иска да инвестира, тя казва първо дълговете. Познато ли ви звучи? Пари плюс връзка е равно на рецепта за драма, ако няма система. Истината е, че няма правилен стил, има различни навици. Един проверява всяко евро, лев, друг харчи по интуиция, един спестява за бъдещето, друг иска да се наслади на живота днес. Разликите сами по себе си не са проблем, запомнете го. Проблемът е липсата на рамка, която е окей и ги удържа. Изберете една месечна дата за разговор. 30 минути, не повече. Без обвинения, как сме, какво предстои, има ли нещо, което не ни е окей, обсъдете го. Разделете парите си на 3 части. Твоето, моето и нашето. Сметка за теб, сметка за него. Или и обща за целите. Оставете лична свобода за всеки. Няма нужда всеки обяд да е одобрен разход, запомнете го. Там идват скандалите. Личната сметка е равна на свобода, без вина. Преглед на системата не е на човека. Вместо харчиш много, кажи, можеш ли да погледнем бюджета за ресторанти? Редувайте избора, не може всеки път да е на неговото мнение, нейното мнение и да печели. Днес избираш ти, следващия път избира той и тя. Големите двойки не се избягват, когато става дума за пари. Те просто имат процес. Без изненади, без тайни, без драма. Има случаи дори когато не сте на едно мнение за парите. Ето как да вземете правилното финансово решение обаче, като двойка, без да се карате. Слушайте внимателно. Той иска нов лаптоп, ти искаш нова баня. Парите стигат само за едно. И тук правите. Когато нямате съгласие, най-честите реакции са: все ти решаваш как може да искаш това сега. Добре, както кажеш, пасивна агресия. Ще избие по-късно, внимавайте. Но най-лошата реакция е да замълчите, да отложите, да не направите нищо. И двете страни губят в този момент. Какво е решението ли? 3 стратегии, които пазят връзката и движат парите ви напред. Задайте си въпроси, не обвинения. Вместо много е скъпо, попитай какво ще ни донесе това в решение в дългосрочен план. Редувайте избора. Ако сега приемем неговото предложение, следващия път по-големият разход ще е според него или нея. Справедливостта убива напрежението. Комбинирайте нуждите в едно решение. Банята може да почака, тогава лаптопът, но нека е втора ръка. Останалото влиза в спестяванията. Решавайте го умно. Понякога най-правилното решение не е